В 4 от 7 общини в Средногорието кметовете бяха преизбрани още на първия тур на изборите, които се състояха на 29 октомври. В община Чаопеч впечатли избирателната активност, която се оказа най-високата както в района, така и в страната малко над 75%. Избирателите в общината се довериха на Алекси Кесяков, който ще бъде кмет за шести пореден мандат. Той успя да получи 64,80% от вота. София Торолова – 26,31%, Ради 7,82%. Общинския съвет в Челпет ще бъде доминиран от ППДБ 32% и ГЕРБ 28%. С по-малко съветници ще бъдат БСП 18,90%, Възраждане 10,90%. Другите политически сили остават без представител в съвета. В община Чавдар избирателите дадоха втори мандат на кмета Григор Далулов. Той спечели категорично с 65,69%. Втори остана кандидата Иван Нешков с 32,55%. По традиция в Общинския съвет най-голям резултат имат съветниците от БСП 49,74%, последвани от ВМРО 26 – 26,47%, възраждане 15,06% и ГЕРБ 11,73%. В община Мирково гласоподавателите отново се довериха на досегашния кмет Цветанка Йотина. За нейния пети мандат тя получи подкрепата на 67,21%, а опонента и Николай Точев успя да събере 26,75%. Общинските съветници ще бъдат доминирани от съветници от ПП КОТ 40%, следвани от Възраждане 20,70%, ГЕРБ 19,40%, БСП 15,70%. Левицата 4% остава извън съвета. В Буново новоизбрания кмет е Иван Маргитов. В Смолско ще се проведе балотаж между кандидатите Пео Георгиев и Димитър Райков. В община Антон работата на досегашния кмет Андрей Симов беше оценена много високо от жителите на селото. Той получи доверие от 84,92% срещу опонента му Николай Николов 12,67%. В нови Общински съвет водещи ще са съветници избрани от БСП 29,08% и ГЕРБ 28,45%. Последвани от хора на на ППДБ 27,82% и възраждане 14,64%. Така до сегашните успешни кметове в четирите по-малки общини в Средногорието бяха преизбрани с категорични резултати.